С изгрева на слънцето сякаш нищо не се беше случило. Макар и изтързани, двамата ни другари бяха готови за най-високия шосеен проход в Памир – Акбайтал. В тази част на Памир основният етнически елемент бяха киргизите. Те бяха почитатели на свободния пастирски живот. Отглеждаха якове, живееха в юрти и разхождаха достолепно островърхи шапки. Ние общувахме с тях отдалеч, чрез камери и фотоапарати. Господарят на покрива на света, вятър, винаги духше от запад на изток. Постоянен, на пориви, той пълнеше главите ни с шумните си вихри. Колкото повече общувахме с него, толкова повече откривахме някои негови навици. Винаги отваряше ветровала точно в 10 часа самотната и затваряше като часовник в 18.30. Комбинацията от безкрайни прави на пътя и плътната въздушна маса започна да ни смазва физически и психически. Нахлупили шапки, навлекли якета, лицата ни изгаряха от слънцето и измръзваха от вятъра. Огромните пространства пред нас създаваха иллюзията, че стоим на едно място. От един момент нататък просто спряхме да гледаме скоростомерите си. Беше безмислено. Погледите ни отчаяно търсеха някаква промяна, движение, което да ни спаси от чувството на безнадежност. Спасението намирахме, зяпайки втренчено настрани. Единствено там се сменяше декора. Тревички с камъни, камъни с табели, табели с тревички. В разговорите ни все повече започна да намира България, зелените и планини, планинските реки, от които можеш да пиеш с шепи. Вече знаехме от какво са бягали старите българи и защо са спряли именно там, на Дунава. Ако не сте разбрали защо, елате в Памир. Ние имахме цел да излазим високия 4655 метра проход Акбайтал. Акбайтал. Четири шестотин петдесет и пет. Айде тук. Трябва да си почивете. Thank you. Това е. Оставаха ни километри до края, които бяха дори по-трудни. Но нека вятъра заличи следите ни.